човечета, ние сме деца благословени. Православечета, православечета, да хвали Бога сме родени. Здравейте, малки и големи момичета и момчета! Ето, че отново настъпи часът за нашето детско радиопредаване. В ефира на Радио Зорана започва радиопредаването Православейчета с мен, Милена Йоцова. Приятели, представете си, че сте край брега на Синьото море и наблюдавате рибарите, които хвърлят мрежите си в морето с надежда за богат улов. Какво може да се улови в една мрежа? А какво ни разказва свещеното писание за такъв улов? Останете с мен и ще научите. Знаете ли, скъпи приятели, вълните на времето носят думите, които не остаряват. Нека заедно се вслушаме в притчата от Евангелието на свети евангелист Матей за мрежата, хвърлена в морето, и за истината, която остава една и съща, макар и след толкова много години. А сега, скъпи слушатели, настъпи моментът да отворим страниците на свещеното писание. Време е да чуем притчата, разказана от Исус. Днес в рубриката «Златото на евангелската мъдрост» ще ви разкажа притчата за мрежата, хвърлена в морето. Царството небесно прилича още на мрежа, хвърлена в морето и хванала всякакви риби, която, като се напълни, изтеглиха я на брега и седнаха да събраха добрите в съдове, а лошите хвърлиха вън. Тъй ще бъде и при свършека на света. Ще излязат ангелите и ще отлъчат злите измежду праведните и ще ги хвърлят в огнената пещ. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. Слънцето едва се подава над хоризонта, а брегът на Галилейското море оживява. С боси крака и ръце загробели от труд, рибарите хвърлят мрежите си с надежда в погледа и вяра в сърцата. Именно към тях, обикновените, истинските, Исус се обръща. Думите му не се губят в шума на вълните, а се запечатват завинаги в сърцата им. Слушателите на тази притча не са били герои, не са били и учени, просто хора на водата и тишината. Но тогава, край онзи бряг, Исус им проговорил: Небесното царство е подобно на рибарска мрежа, хвърлена в морето. В нея се улавят всякакви риби, и малки, и големи. Когато мрежата се напълни, рибарите я изтеглят на брега. После сядали и събирали добрите риби в съдове, а лошите изхвърляли. Така ще бъде и в края на света. Ангелите ще излязат и ще отделят лошите от праведните. Риболовната мрежа е от 10 до 100 метра. Тя се състои от малки клетчици. Обикновенно рибарите, като хвърляли мрежите си в морето, се надявали да хванат голяма риба. Затова и дупките на мрежите не са много малки, за да може по-малките риби да излизат от нея. А тази мрежа, за която разказва и Исус, се отличавала от рибарските, защото нейните дупки са мънички. И ето, ако е хвърлена една такава мрежа в морето, тя улавя всичката риба, попаднала в нея, и малка, и голяма, и добра, и лоша. Малките дупчици пропускат само водата. Приятели, искам да ви кажа, че според Тората, закона на Мойсей, Божият народ, т.е. еврейският, не може да яде всякакви риби.
може да консумира само морски и речни обитатели, които имат люспи и перки. В книга Левит, една от книгите на Стария Завет, се описват чистите и нечистите морски животни, които стават за ядене. Там е казано: от всичко във водата можете да ядете, ако има перки и люспи, било то в морета или в реки. А всичко, което няма перки и люспи във водите, било то в морета или в реки, трябва да бъде отвратително за вас. С други думи, за да бъде разрешено за ядене морското животно, трябва да притежава и двете – и перки, и люспи. Ако му липсва едно от двете, то е забранено за ядене. Следователно, уловът в мрежата трябва да бъде внимателно сортиран, за да се отделят само добрите риби, подходящи за храна. Христос сравнява Царството Божие с този улов. Знаем, че повечето апостоли са рибари. Те са изкарвали прехраната си с риболов и това сравнение за тях е много добре познато. От тази притча можем да научим много уроци. Морето е светът, мрежата е учението на вярата, рибарите са апостолите и техните наследници. В мрежата са събрани всякакви – варвари, гърци, евреи, блудници, бирници, разбойници. Образът на брега и сортирането на рибите предполага края на света и страшният съд, когато праведните ще бъдат отделени от грешниците, както добрите риби, уловени в мрежата, ще бъдат отделени от лошите. Приятели, забелязали ли сте, че Христос, Спасителят, често използва възможността да посочи разликата в съдбата на праведните и грешниците в бъдещия живот? Притчата за рибарската мрежа, хвърлена в морето, показва определена страна на Царството Божие, а именно страшният съд в края на нашия свят, след който човек ще влезе или няма да влезе в небесната обител. Ето защо не е случайно, че Исус е поставил тази притча в края на поредицата от притчи за Царството Божие. Освен това, тази притча завършва с обяснение, извод. Тъй ще бъде в свършека на века. Ще излязат ангелите и ще отлъчат злите измежду праведните. Както виждаме, притчата за рибарската мрежа съдържа не само обрисуване на някаква ситуация, но има и тълкуване. Какъв е изводът от притчата за рибарската мрежа? С какво този улов на риба е свързан с нас днес? Защо мрежата за риболов се сравнява с Царството Божие? Хвърляйки мрежата, рибарят не може да избира каква риба да си улови, защото в нея попадат всякакви риби. Така е и в църквата. В нея попадат различни хора. Свещениците обаче не си избират на кого да проповядват Евангелието и на кого не. Евангелието трябва да се проповядва на всички. Резултата се установява на брега, а не по време на улова, а когато всичко е свършило. Ангелите ще отделят злите, лошите хора от добрите. В тази притча е показана участта на тези, които се разкаят за греховете си, и тези, които не се. Много ни се иска всички хора да се спасят, но това няма как да се случи. Бог е справедлив и Неговата справедливост се изразява в изпълнението на закона.
съгрешил ли си получаваш заслуженото. Покаял ли си се, получаваш си полагащото се. Но в същото време знаем, че Господ е милостив. Ако човек се покая, няма да бъде наказан. Скъпи приятели, както всяко хубаво нещо си има край, така и нашето пътешествие в златните страници на евангелската мъдрост стигна до брега, но не е до обикновеният бряг, а до този, на който сърцата ни са изпълнени с вяра и размисъл. Нека запомним, че всяко хвърляне на мрежата, било то чрез думи, добри дела или молитви, е покана за Божията благодат. Всеки от нас е като риба в великото море на живота, но изборът да бъдем добра или лоша риба е наш. Днес отново разбрахме, че спасението не е въпрос на случайност, а зависи от самите нас. Да бъдеш добър, да бъдеш добър, да бъдеш добър не е лесно, но знай, че това е чудесно. Понякога сам ще си в мрака, но някъде там приятел добър те чака. В моменти на страх ще изпадаш, ще падаш, но после ще ставаш. Ще помниш, че даже звездите обичат и пазят добрите. Да бъдеш добър не е лесно, но знай, че това е чудесно. Вие слушате радиопредаването Православечета в ефира на Радио Зорано. Здравейте, приятели! В рубриката Приказки за малки и големи ще ви прочета разказчето Перлата. Аз съм Карина Петрова.
В една далечна и топла страна, на брега на морето, в малко кралство живеела кралица. Тази кралица била зла, презла. Винаги и от всичко била недоволна. Нищо не й харесвало. Всичко я дразнило. Слънцето й светило твърде жарко. Вятърът духал или прекалено силно, или прекалено слабо. Цветята не били достатъчно красиви, а прекрасните ароматни плодове, които растели в тази страна, незнайно защо винаги били горчиви и недостатъчно свежи. Всички се страхували да се приближат до двореца на кралицата и да се показват пред очите й, без особена причина. Никой вече не знаел как да я умилостиви, за да види поне веднъж живота си усмивка на лицето й. Кралицата не обичала всички и всичко, които били под нейна власт, и по всякакъв начин показвала презрението си към своите поданици. Един ден кралицата излязла да се поразходи със свитата си по морския бряг. Изведнъж до краката й пробягал малък рак. Кралицата му изкръщяла: „Как смееш да тичаш под краката ми? Изплаши ме, едва не паднах!“ Рака защракал с щипките си и отговорил: „Извинете, Ваше Величество, не исках да ви обидя.“ Ти мизерно, никому нужно същество! Кой си ти изобщо? Как изобщо се осмеляваш да говориш с мен?“ Викнала още по-силно кралицата, тропайки с копринените си пантовки по мокрия морски пясък. „Извинете, Ваше Височество, но аз винаги съм вярвал, че няма лоши хора или животни и че всички сме добри и равни. В морето всички живеем задружно, и големите риби, и малките корали. А татко Рак винаги ме учил, че дори когато си велик и богат, не бива да се възвеличаваш на другите. Иначе живота всичко може да се обърне, така че някой друг да се възвеличи над теб“, отговорил Рака на кралицата. Кралицата била смаяна. Никой досега не й бил говорил така. Никой и никога не се бил осмелявал да й противоречи. „Искаш да кажеш, дръзък мъничък Рак, че всички са ми равни? Може би искаш да кажеш, че дори този камък ми е равен и може да се издигне над мен“, казала кралицата и ехидно се усмихнала, посочвайки малкото камъче, което е лежало до краката й. „Да, Ваше Величество, всичко е възможно на този свят“, промълвило рачето. „Добре, тогава знай какво ще направя с онези, които поискат да станат по-висши от мен. Това никога няма да се случи.“ И кралицата вдигнала малкото камъче и го хвърлила с всичка сила във водата. Вълните го отнесли навътре в морето, а след него във водата скочил и малкия Рак. Отнесеното от вълните камъче започнало да пада към морското дъно и попаднало в отворените черупки на голяма мида. Изведнъж черупките се затворили и мидата се затворила и камъчето останало вътре. Дълго лежало малкото камъче в мидата, а тя ден след ден, години след години го покривала с блестящи слоеве бял седев, превръщайки го в красива перла. След много години ловци на перли извадили мидата от морското дъно и като я отворили, се изумили от красотата и големината на перлата, която открили. Тя се преливала на слънце с мек, нежен седефен блясък и била призната за най-прекрасната и най-ценната перла в света. Злата кралица веднага пожелала да я има и наредила на най-добрите бижутери в кралството да изработят корона и в центъра й да поставят перлата. Не след дълго поръчката била изпълнена и короната била донесена в замъка. Кралицата излязла сама, за да посрещне майсторите. Взела короната от ръцете й и с възхищение се вгледала в перлата и прошепнала: „Никога не съм виждала нещо подобно. Ти си прекрасна. Ти си най-доброто и най-ценното нещо, което някога съм виждала. Ти си най-невероятното и несравнимо нещо, което притежавам в моето кралство.“ Кралицата сложила короната на главата си.
без да подозира, че великолепната перла е именно малкото камъче, което някога захвърлила в морето. Така се сбъднаха думите на рачето. Мъничкото камъче се възвисило дори над самата кралица. Вие слушате радиопредаването Православейчета в ефира на Радио Зорана. Приятели, в рубриката Приказки за малки и големи ви прочетох разказчето Перлата. Поуката, която може да си направим, е, че не трябва да съдим някого по неговото величие и цвят, а да помним, че дори най-малкото сиво камъче може да засияе невероятни цветове и да стане скъпоценно. Пред микрофона бях аз, Карина Петрова. До чуване и до нови срещи в ефира на Радио Зорана и детското радиопредаване Православейчета. Случайно си сгреши, можеш ли ти грешки да прощаваш, някой некоректен, що ме би? Ти ми казах кавалерски, моля, цвете или с обич в ръка, ували гърдите ти на воля, щедро и добро благодаря. До следващия ефир. С вас бяхме Милена Йоцова и Карина Петрова в детското радиопредаване Православейчета по Радио Зорана. Благословен ден, приятели, и до нови срещи! Весели летни забавления!